Сега ще направим една AI базирана оценка на апартамент в град София. Продава се двустаен апартамент. Обзавеждането и разположението са малко странни, но да кажем, че изглежда добре. Има приятна гледка от терасата. Така, сега ще си въведем данните за имота. Град София. Град София, център. Да видим. Квадратурата е 65 квадрата. Етаж 6 от 7. Две стаи. Строителството е тухла. Акт 16 има. Цената на квадрат излиза близо 2400 евро. Така. Център. Да видим в описанието. Има разпределение, антре, баня с тоалетна, хол, спалня, балкон. Тухлена сграда с ремонтиран покрив преди 4 години. Подходящ за инвестиция. Обзаведен. Добре, с климатици. Статутът е ателие, което е по-специфично. И не става ясно дали има асансьор. Би трябвало да има тези 7 етажа. Година на строителство тук не виждам. Не, няма година на строителство. Няма да го отбелязвам ново строителство, защото не е сигурно. Така, търсят му 155 000 евро. Нека да видим. Виждате, AI оценката е 144 500 близо, което е 10 000 евро под тази цена, която му търсят, но доста близо. Според вас, коя от двете цени е по-подходяща за имота? Лично според мен, аз повече клоня към AI оценката, тъй като обзавеждането е сравнително старичко и вероятно ще има нужда от някакви подобрения, макар и сравнително малки.